Здравейте хора, сега ще опитаме да не се блъскаме от другите коли. Да карам внимателно в края. Опитах се да мина в другия край, но не успях. Опа, минаваме. Трябва да караме добре в лентата. Така минаваме просто напред. Този е спрял. Минаваме си пак в лентата. Минаваме малко по-насам. Така, караме. Вземем тази лента и си караме. И караме. Никога не ще успеем. Не знам. Но никога ще успеем. Ще си караме в лентата. Така. Малко натам. И успяхме някак да го минем. Това беше много добро. Опа. Отиваме в тази лента. Добре, минаваме максимално по-насам. Добре, не успяхме. Ще сме готови и при следващото пускаме, спираме видеото, защото е доста дългичко, то няма как за това. О май гад! Дами и господа, какво каране? Той има златна книжка, сигурно. Опа, не, няма да зви. Майко! Какво каране, дами и господа, ние сме професионалисти. Какво каране, успяхме. Успяхме. Тук ги той сам. И това е край, дами и господа.